السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. दुनिया में कोई इंसान नहीं в света няма никой човек, който е чист от слабостите. Бог, който носи името Сатар, който скрива нашите слабости. Ако слабостите на греховете на човека и Бог да ги показва на другите, тогава няма никой, който да показва своето лице на другите. Бог, който скрива слабостите, греховете и прощава греховете, той е благословейки на нас, учи тази молитва, че да опитвайте да пазите себе си от слабостите и греховете. Там трябва да искате прошка от Бога. Тогава ще прощавам вашите грехове и ще скривам вашите слабости и ще приемам вашите молитви. И за скриването на слабостите Бог прави за всичките хора. Неговата прошка особено онези хора, взема на онези хора, по който своя чаршаф, които искат прошка от Бога. Гафар означава, че да скрива, и това значение има за думата Сатар. Обещания Масия алейхиссалату вассалам казва на едно място, че ислям, който представи Бог, и мусулманите вярват в този Бог, той е милостив и милосърден и прощава греховете, всепрощаващ, и онзи човек, който иска прошка от Бога, от истинското сърце, Бог приема неговата прошка и прощава неговите грехове. Но в света, ако има истинския брат или някой роднина, когато един път гледа слабостите, тогава ако който върши слабостите, ако той ще спира, но той мисли, че той е вършил този грях и ще върши така. Затова светските хора
Ако човек изостави грехове, пак мислят, че той върши грехове. Той каза, че но Бог е милостив, че човек вършейки хиляди грехове се обръща към него, той го прощава. В света няма никой човек, освен пророците, които стават в света на Бога, че той да опитва така всичките усилия, така да скрива, както Бог скрива греховете на другите. Освен пророците няма друг човек да върши така. Но обикновено е такава състояние, както Сади каза. В парсийски стих, че Бог скрива греховете, но съсед, ако той знае малко, тогава той разказва на другите тези слабости на своя съсед. Това, което рецитирах стих от Сади, на друго място той така тълкувал, че Бог така скрива, че той гледа слабостите и греховете на човека, но заради своя този атрибут, той до тогава, докато той да не излиза от границите, той скрива неговите слабости. Но човек не гледа на такива неща и казва на другите. Той каза, мислете за това, че неговата милост и милосърдния каква е велика, колко е велика. Той каза за Бога, ако Бог да наказва, тогава той може да унищожава всичките. Но неговата милост и е много широка и той не наказва заради милостта си. Ако ние ще разбираме това нещо на своите приятели, братия и онези, които имат такива неща с нас, да не гледаме, че какви слабости имате, да не търсим техните слабости, тогава един обич и любов и мирно общество може да създадем. Много от нас са такиви, които не скриват слабостите, но те разказват и искат да знаят слабостите на другите. И когато някой говори за тях или с някакъв начин те знаят, че онзи човек е казал за мен такава нещо, тогава те се ядосват. Те ядосвайки, те искат да убиват на другия човек, но тогава те казват, че това беше обикновено нещо, ние така разказахме, когато те самите разказват за някой друг човек такива неща. Ние на всяко време на пророк саллаллаху алейхи ва саллям да гледаме неговите тези думи, каквото искате за себе си, същото трябва да търсите за своя брат. Ако искате Бог да скрива вашите грехове, тогава да правите това нещо за другите. И това е основно нещо, което е много важно за мира на обществото. Затова, гледайки слабостите, да не разширявайте слабости на другите. Всеки трябва да се прошка от Бога. Бог е велик и трябва да се страхувате, че в нас имаме много слабости, да не ги показва Бог на другите. Ако с добро намерение човек ще скрива слабостите на другите, тогава той ще получава благословите на Бога. Обещания Месия алейхиссалату вассалам, да помним тези думи на неговите, че ако Бог иска да наказва, ще да наказва, тогава той може да унищожи на всичките.
Това е място, където да имаме страх от Бога. И всяко време трябва да търсим прошка на Бога и да обърнем нашето внимание към това. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям на едно място каза, че онзи, който скрива слабостите на своя брат, на мусулманин, Бог ще скрива неговите слабости в страшния съд и ще скрива неговите грехове. И онзи, на някой мусулманския брат разказва неговите слабости на другите и гледайки неговите слабости разказва на хората, тогава Бог неговите слабости Бог така ще представи на другите, че в неговата къща ще наказва на него. И това е много голямо предупреждение. Трябва да се страхуваме от Бога, да получаваме благословите на Бога, винаги да не гледаме слабости на другите, да гледаме слабостите на себе си. Тогава ние милостта на Бога и благодат на Бога ще получаваме. Хората казват, че ако няма да разказваме слабости на другите, тогава как ще поправим? Как ще възпитаваме? Винаги трябва да помните, че ако някаква слабост на някой друг човек дава вреда системата на джамата и дава вреда на една част на обществото, тогава да поправенето на тези неща, хората са, които длъжни, амир джамаат, президент, трябва да разказвате на тях или да кажете на мен, че да се обърнем внимание за възпитанието. Бог не иска, че да системата на неговия джамаат да бъде разрушена и това да стане слабостите на цялото обществото. Затова Бог на онези хора, които са такиви, показва техните слабости, както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза. Онези хора, които показват инат за това, че те ще разказват слабостите на другите. И както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че Бог гледа неговите грехове и слабости, но че той има атрибут, че той не показва тези слабости на хората, докато те не излизат от границите. Те ги скрива, но когато човек себе си показва своите слабости на другите и излиза от границите, тогава Бог наказва на него. Това означава, който е показано нещо, ако Бог иска, той наказва в този свят и в другия свят ще има наказание, но гледайки слабостите на другите и разказване на това е забранено, защото така не свършват греховете, така разпространяват. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите думи трябва винаги да помните. Той саллаллаху алейхи ва саллям каза, че ако ти ще търсиш слабости на другите, така ще дадеш вреда на тях. Това означава да търсиш греховете, слабости на другите, че да разказваш на тях на другите, търсейки слабостите на другите, да разказваш на другите. Ако човек така върши, тогава той ще даде вреда на другите и така той ще вреда на мира на обществото. И когато ще разказва тези неща на различните места, тогава тези хора, които имат тези слабости, тогава те ще имат инат и няма да възпитават себе си. Заради този инат, тогава те ще правят на другите като себе си. Тогава те ще правят своята група по-широка. Няма да имат срам. И когато няма да се срамуват, тогава няма да има възпитание за тях. Затова искам да обръща тези хора внимание за това, че който са длъжни, особено който е отдел, имайки милостта към другите, да възпитават. Никога да не знае никой човек, че моите слабости, заради някой друг длъжни човек,
той е разказал на другите, хората знаят за това. Ако това чувство ще има, тогава той дава отговор с много твърд начин. Или такива хора, разказвайки слабости на другите, които хора трябва да възпитават, те дават вреда в обществото. Там също те получават наказанието на Бога. Бог ще каже, че аз ще ви дадах тази работа да служите на джамата. За това, че моите атрибути трябва да ги вземете, но тук вие не използвате моя атрибут сатари и вие давате неспокойствие на обществото. Бог колко обича да скрива слабостите на другите. И онзи, който скрива слабости на другите, колко награждава на него. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място каза, че мусулманин е брат на мусулманин, той не става ястоп с него и нито го изостави сами. Колко некъсметливи са мусулманите, че днес ние гледаме, че най-повече мусулмани са, които са жестоки с мусулманите. Те убиват един на друг. И няма никой, който да починява думите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И така той каза, че онзи човек, който помага на своя брат, Бог помага на него. И онзи, който ще помага в трудностите на някой мусулманин, и в страшния съд Бог ще помага на него в неговите трудности. И онзи, който скрива слабости на мусулманин, в страшния съд Бог ще скрива неговите слабости. Затова той, който е милостив и милосърден, да вземаме неговата милост, да трябва да скриваме слабостите на другите. И така пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че онзи човек на другия човек, който не скрива слабости на другите, но Бог ще скрива неговите слабости в страшния съд. Че Бог на онзи човек, който скрива слабости на другите, той ще награждава на него. Няма да се остави без награда. Ако някой скрива слабости на другия човек, тогава Бог ще пише за неговата съдба, че моят човек е вършил тази добрина и в страшния съд той ще даде награда на него. Бог ще скрива неговите слабости и грехове. И Бог толкова е милост със своя човек, толкова дава сянка на своята милост на него, че в една традиция пише, че той ще пише, пита на човек, че ти си вършил тази работа. Той ще отговори, да, моя Бог, аз върших това. Това Бог ще каже, в този свят скрих твоите слабости. Хората не знаеха, че ти си вършил слабостите и грехове. В страшния съд също ще скривам твоите слабости и прощавам на теб. И Бог така прощава на своя човек. И ако ние искаме да възползваме атрибута на Бога, за че той скрива слабостите на хората, да имаме полза от това, тогава ние също трябва да скриваме слабостите на другите. Да не мисли някой, че аз съм чист от греховете и другите вършат грехове. Това е благословите на Бога, че той скрива нашите грехове.
както обещания Масия алейхиссалату вассалам каза на едно място, ние трябва винаги да гледаме тези думи. Каза, че в истина на човек Бог скрива неговите слабости, защото той е сатар. И много хора са такива, на които помага Бог, че той скрива техните слабости. Затова те вършат добрини. Ако Бог щеше няма да скрива слабости, тогава може да знаем, че какви мърсотия носи един човек. Тези думи трябва да бъдат винаги пред нас. И гледайки тези думи, където човек да търси прошка от Бога, ако той опитва да прошка от Бога и търси прошка от Бога, гледайки своите слабости, той да прощава и скрива слабости на другите, сами гледа на себе си и да не показва слабости на другия човек. Най-първо да гледа себе си, че аз какъв съм. И винаги това да мисли, че както Бог е скрил моите слабости, и аз ще скривам слабости на другите. Обещания Масия алейхиссалату вассалам на едно място каза, че това е чистота на вярата на един човек, че той да стане като Бог, че тези атрибути, които Бог има и неговите атрибути, той да подчинява атрибутите на Бога, както е възможно за него, и той да стане като Бог. Например, в Бог прощава, че човек трябва да прощава на другите, това трябва да има навик. Бог е милостив, милосърден, и човек трябва да бъде милостив и милосърден с другите и да отнася с добър начин с другите. Бог скрива слабостите. Той каза, че Бог скрива слабости и човек трябва да взема този атрибут и да скрива слабости и грехове на своите братия. И той да скрива тези слабости на хората. Той каза, някои хора имат навик, гледат слабости на някой брат, докато не разказват на другите, те няма спокойствие. В традиция пише, че онзи, който скрива слабости на своя брат, Бог ще скрива неговите слабости. Тогава човек трябва да не върши грях, да не върши слабости, да не отнася с лош начин с хората. Винаги трябва да отнася с добър начин. Един път обещания Масия алейхиссалату вассалам в неговото събрание, че някой каза, че този човек такъв има слабости. Тогава слушайки, той каза на този човек, като казваше тези думи, че ти си разказа неговите слабости с много сила, ти си разказа неговите грехове, но трябваше, много беше добре, ако ти да разказваш неговите добрини също. Затова слабостите на обществото да ги премахаме и за мир, и за обич, и за любовта, това е важно, че да скриваме на греховете и да разказваме добрините на другите. Когато ще разказваме добрините, тогава ще хората мислят те да вършат добрини. Един мусулманин трябва да опитва да разпространява добрините в обществото. Не само за няколко вкус или за някаква подигравка, да не разказва слабости на другите. Това не е добре. В събранието, но разказвайки, подигравайки с хората, то е много голям грех. И всеки ахмади трябва да пази себе си от този грех.
когато ние, правейки бейт на ръцете на обещания Масия алейхиссалату вассалам, правихме този договор за бейт, че няма да дадем вреда с никакъв начин, нито с езика, нито с ръце на хората, и трябва да подчиняваме тези думи. Защото раните на езика са за дълго време, подигравка с хората и нескриване слабости, това продължава за дълго време. Затова много внимателно трябва да постъпваме с истинския милост и добрина за своите братия. Трябва да имаме в нашите сърце. Нашите сърца. И да показваме истинския милост. Тогава ще има, когато слабости на своите братия ще скриваме. Никога техните слабости, нито с подигравка, нито с интересите си да не разказваме на другите. Гледайки слабости на някой друг, милостта изисква от нас, че трябва да възпитаваме на тях, че тази слабост или грях да изчезва от него. Че ако и този грях ще действа на обществото, тогава трябва да пазим на обществото. И това действане е добрина. И ще получава благословите на Бога. Обещания Масия алейхиссалату вассалам в това, как иска да гледа на нас, той казва, че трябва, както че да гледате някой е слаб, трябва да посветва на него, посветете на него, отделно другите, ако той не починява, тогава да се молите за него. Ако той приема вашите думи, добре, ако не приема, тогава трябва да се молите за него. Ако няма полза от давете нито с посветване, нито с молитвата, тогава какво ще вършим? Тогава мислете, че това е съдбата на Бога. Бог така иска. Когато Бог приема тези неща от него, гледайки слабостите на някой друг, да нямате, покажете сила, че ако Бог е дал възможността на него, че той е приел на обещания Масия алейхиссалату вассалам, той е част от джамата. Колкото неговото име, лошото име да трябва да има в обществото, но Бог скрива негови слабости, тогава вие не трябва вие да покажете тази сила, трябва да мълчете. Бог ще прави нещо за неговото възпитание. Може би той ще върши добрини понякога. Затова това показва, че при обещания Масия алейхиссалату вассалам, че той е Ахмади и той в неговия бейт, това показва, че Бог е приел на него. И когато Бог е приел на него, тогава няма друг някой право, че търсейки неговите слабости, да разказва на другите и да търси неговите слабости и да разказва в обществото и пред хората да разказва неговите слабости. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че може би той ще поправи своите слабости. Той каза на едно място и продължавайки това, че Божиите хора също вършат някакво време. Големите Божии хора могат да вършат слабости понякога. И пише Ал-Кутбо Кадиядни, че може би Божиите хора да прелюбодействат. Много хора, които крадат и прелюбодействат, понякога те станаха Божиите хора. Той каза, че бързайки
да не изоставим на някой, той не е нашата работа. Побързайки да изоставим на някой, това не е нашата работа. Ако детето на някой не е добър, тогава той иска да възпитава на него. И така и на своя брат да не го изоставим. Както опитвате за своето дете, така и да опитвате за своите братия да се молят за тях. И опитвайте за неговото възпитание. Това не е учението на Корана. Че гледайки слабостите, да разрешавате, да разказвате на другите тези слабости. Но той казва, ватавасо бисабре, ватавасо билмархама, че с търпение и с милост той отнася с хората. Мархама означава, гледайки слабостите на другите, да възпитавате на него и да се молите за него. В молитва много сила има. В молитвата има много сила. Онзи човек не е добре, че той разказва слабостите на някой за 100 пъти, но не се моли за него за един път. Тогава трябва да разказвате слабости, че докато 40 дни плачейки пред Бога да се молите за него. Това не означава, че разказвате слабостите, че така ще има Бог ви позволява. Това означава, че онзи, който искат да възпитават, трябва да питват и да се молят, тогава трябва да разказват. Обещания Масия алейхи салам каза, че това не означава, че да помогнете за слабостите. И ако гледате слабостите, да казвате, че това е много добре, че ако той има слабости, това е много добре, но да не говорите с другите тези слабости. Нито пред хората да казвате, нито скрийки. Както Бог пише в Корана, че това е грях, че да разпространявате такива слабости. Той каза, че Шейх Сади имаше двама студенти. Един разказваше, тълкуваше много добър начин, че той много добър начин разказваше религията, и другия не беше толкова добър, че той се ядосваше с него. Един студент беше много добър и друго не беше добър. Онзи, който не беше добър, както ви казах, че той се ядосваше с другия. И първия каза на Сади, когато аз разказвам нещо, че другия има завист от мен. Тогава Шейх Сади отговори, че един отива към ада, един върви по пътя на ада, че той се ядосва от теб, и ти разказва това за своя брат, и ти също вървиш по пътя на ада, вие двама вършихте грехове. Обещания Масия алейхи салам каза, че разказвайки това, че тази система няма да върви, докато милостта, молитва и с добър начин да отнася се един на друг. И ние обещаваме и правихме договор в бейта на обещания Масия алейхи салам, че ние ще поправим нашите грехове. На друго място, ако ние, гледайки на обещанството и забравяйки атрибути, заповеди на Бога, и не опитваме да подчиняваме тези заповеди, тогава, не изпълнявайки своето обещание, ние ще вършим грях. Тогава ние няма да станем така, както обещания Масия алейхи салам иска ние да станем. Както иска да гледа на нас, така, че ние помежду си да имаме милост към един на друг, да се молим за един на друг, да скриваме слабостите на един на друг. На едно място той каза, че нашия джамаат трябва, че гледайки слабости на някой брат, трябва да се молите за него. Но ако той не се молят и разказват на другите,
тогава те вършат грях. Няма никакви слабости, които не бъдат премахнати. Затова винаги с молитвите на другите помогнете на своя брат. И когато така ще помагаме, ще търсим слабости на другите и да разказваме на другите, ще се молим за един на друг, тогава ние ще станем този истинския джамат, който обещания Месия алейхиссалату вассалам иска да прави. И това е така, трябва да стане състоянието на един мусулманин чрез заповедите на пророк саллалаху алейхи ва саллям. И така ще получаваме прошка от Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям за прошката на Бога и за благословите на Бога, той учил една молитва, която трябва да се молим. Тази молитва е, че о нашия Бог, аз търся от теб афият в този свят и в другия свят. О моя Бог, аз в своеския живот, в пари и в къща искам прошка от теб и скривай моите слабости и да дадеш мир на моите неспокойствия. О моя Бог, отдясно, отляво, от Бог и от долу, защитавай на мен и аз търся твоята побавам в теб и търся твоята помощ да не върша греховете. Когато тази молитва, трябва да се молим за себе си и така да бъдем с другите. Когато ще има такава състояние, тогава Бог ще приема молитвите. Нека Бог да прави, че ние да получаваме Неговите благослови. След молитвата, едно невидимата прогребална молитва, Малак Салим Латиф Сахиб, адвокат, президент Нанкана, който беше синът на Малак Мубашир Сахиб. Той беше 70 годишен, 30 март вечера 2017. Сутрин 9 часа той със своя син отиваше на работа и някой постреляйки на него, убива на него, инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Този мъченик, в неговото семейството Ахмед дедио, че двама чичу от неговата баща, Хазрат Джамалудин Сахиб, и те влязоха първо в джамата. Те бяха от Чак Садулла до Кадиян. Негова баща беше роден Ахмади. Той много дълго време дойде тук в Нанкана Сахиб. 48 година той се ражда в Нанкана Сахиб. Основно учение той е взел в Нанкана Сахиб и от Лахор LLB той завърши. От 67 година той беше адвокат. Той е със своя син Мохамед Фархан адвокат. С него той отишъл на мотоцикъл. Неговият син караше мотоцикъл. Там на едно място те пристигнаха. Един човек спира на тях, че той не караше бързо. По това време този човек със своя пострели на него, че той първо и два пъти той пострели на него. Той също пострели на неговия син, но той не се улучи и пак той питваше да стреля. Това неговия син рецитираше калма тайба на висок глас. Никой хора не опитваха да спират на него. Тогава той можа да пострели на него и така той изчезна от място. И така той почина там на място. Неговия баща, когато стана Пакистан, много той помогна на различни семейства да
живеят в Нанкана Сахиб. Това място се казва Куче Ахмадия в Нанкана. И 1974 година, когато правиха закон срещу джамата, и те другите дадоха думата Казафи стрит, улицата Казафи. Той много дълго време служил като президент. Той имаше много добри атрибути, гостоприемство, особено помагаше на бедните, винаги помагаше на всичките хора, пазваше своите молитви и обичаше на халиф. Много кураж имаше и в много трудните време той помагаше на Ахмадите. 1989 година на много къщите на Ахмадите изгаряха враговете. Неговата къща също беше изгарена. В такива състояния той винаги беше много твърд и беше много твърд срещу враговете. 2010 година той служи на джамата. Неговата жена, госпожа, тя също служи дълго време като президент. Тя почина преди няколко години. Неговият свекър беше Малик Мухаммадин Сахиб, който беше в Сахивал град и там той почина в затвора. Той изостави двама синове. Малик Авес, който е съдия в Лахор, и Мухаммад Фарван, той е адвокат. Той е каид за Худамул Ахмадия. И една дъщеря, доктор Самра Вакас Сахиба, която живее в Лахор. Неговия брат, трима братия има и 3 сестри има. Един брат, Малик Мухаммад Насим Сахиб, живее тук в Лондон. Този мъченик, неговия баща, доктор Абдул Салам Сахиб. Те бяха роднини помежду си. Мъченик, неговото семейство, че той е погребен в Сахивал. Нека Бог да увеличава мястото му на мъченика в рая и неговите деца да вървят по неговите стъпки и да вършат добрини и така да увеличава неговото място в рая. И враговете на Ахмадият да наказва на тях наскоро. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون
اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.